Hello! И днес ще направим бурма баклава. Тя не е просто десерт, тя е душата на Балканите, родена в султанската кухня като символ на търпение и майсторството. Но истинската й магия оживява по време на Байрама. Знаете ли, че в Турция този свещен празник се нарича и Шекер Байрам? Това е времето, в което всяко огорчение се забравя, а вратите се отварят за прошка. Баклавата е в центърът на всичко. Тя е символът на изобилие и на сладките думи, които близките се разменят след дългите пости. Да поднесеш баклава на Байрам не е просто черпния, а знак за най-високо уважение и пожелание за богатство в дома на госта. Всяка гънка на бурма баклавата, която навива вниз, крие капка сироп и много обич. Баклавата реално не познава граници. Молци не знаят, че тя е еднакво обична от Гърция, където традиционно се прави с 33 пласта тесто, символ на годината на Христос, чак до Азербайджан и арабския свят, където я обогатяват с аромат на розова вода и кардамон. Дори в Армения тя е задължителна на трапезата, но там я наричат баклава и я подправят с много карела и кранфил. Където да отидете в Близкия изток или Средиземноморието, баклавата е езикът, на който казваме «Добре дошли», а хието сон, както казват